При този тест ще бъде показано как металодетектор Bristol LTC64X версия 3 с търсеща бобина 28 см, т.е. това е стандартната търсеща бобина Bristol DD28 ще бъде показано как засича 50 евроцента на дълбочина 45 см в суха почва с средна степен на минерализация. Виждате отново версия 3, зададен звуков праг на ниво 6, изключен заглушител, ръчно балансиран металодетектор GainMax Tone 5, диск Level 3, диск Depth 8, т.е. металодетектора се намира в режим на дискриминация, Frequency Max, волн на ниво 8. Виждате настройката на металодетектора. Сега ще покажем самата детекция. Ще бъде показано, че металодетектора не издава звуци, когато няма метален обект, в случай това е чист терен. И сега ще покажем самата детекция на монетата там. Вижте, добра детекция. Металодетектор не издава звуци на чист терен. Идеално стабилен звуков праг имаме. И сега отново показваме как той засича монета, която отидем над нея. Виждате почти идеална детекция с металодетектор Bristol LTC64X версия 3 с зададен звуков праг на ниво около 6, изключен заглушител в режим на дискриминация. Има почти идеална детекция на 50 евроцента, разположени на 45 см дълбочина в почва със средна степен на минерализация, която в момента е изключително суха. Търсещата бобина, с която в момента е окомплектован металодетектора, е стандартната 28 см DD търсеща бобина, тъй като модел е Bristol DD28 SC2. Показахме детекцията на 50 евроцента на 45 см дълбочина с металодетектор Bristol LTC64X версия 3.